През последните няколко седмици бях питан няколко пъти от християни в България какво мисля за събитията в Украйна и какво трябва да мисли църквата за събитията в Украйна, какво трябва да направи църквата, какво трябва да говори за тия неща, да проповядва, какви практически действия. Всъщност въпросът е много по-дълбок. Има ли църквата какво да каже по отношение на тези неща и благовестието дали има какво да каже за тези неща? Преди да продължа, искам да ни върна обратно във времето до 97 година и 90-те години, когато имаше подобни събития в България. Говоря за събитията през 96-та и 97 година с протестите срещу правителството на Жан Виденов. И това, което аз изпомням е, че преди 96-та-97 година влиянието на протестантските църкви в България беше много по-високо. И това влияние на протестантските църкви в България може би идваше от това, че хората очакваха протестантството нещо да има да каже за ситуацията в България. В крайна сметка, ако говорим от Божието име, Бог трябва да има нещо какво да каже за тази ситуация. Това, което обаче стана е, че църквите в България останаха мълчаливи до голяма степен за тия събития и в крайна сметка влиянието им западна до голяма степен. Така че възможностите за проповядване на благовестието намаляха. И наистина това е напълно логично, тъй като ако нямаш какво да кажеш, хората престават да те слушат. Така, сега имаме нова възможност да поправим тая грешка. Това е което става в Украйна, което става в България, даже и което ставаше в България през последните няколко месеца и през последната една година. Така че ние трябва все пак да започнем да говорим по тези неща. Въпросът е дали благовестието говори за политиката, дали говори за държавната власт, дали благовестието има какво да каже за това, което конкретно става сега в Украйна и в България. Така. Първият въпрос, разбира се, е какво е благовестието, какво обхваща благовестието. И благовестието на друго място съм говорил за тази работа, но сега накратко ще го спомена. Благовестието не е само няколко ограничения и изречения относно нашето спасение от ада. Благовестието е много повече от това. Благовестието е както в Псалм, както в първо Коринтияни, 15 глава, 1 до 28 стих, там е описано благовестието и то започва с нашето лично спасение, но в крайна сметка крайната цел на благовестието е, че Христос трябва да царува, докато положи всички врагове под нозете си. Всичко трябва да бъде покорено на Христос. Това управление, Божието управление, Божията власт над всяка област от живота, това е за което благовестието говори. А не само спасението на нашата малка душичка от ада. Следователно, тъй като всичко означава и политическата власт, и тъй като в Великото поръчение в Матея 28 глава 18 до 20 стих, там се говори за даде ми се всяка власт на небето и на земята, ние сме длъжни да говорим и за политиката. Благовестието говори за тези области от живота. Така. В Псалм 2 е обещано, че когато Христос дойде, че когато Сина дойде, земните царе ще бъдат покорени. Той ще ги управлява с желязното яга. Това означава, че Христос ще донесе своята власт и над държавната власт. Не, че ние ще се опитваме като християни чрез политиката да променяме света, а че политиката ще бъде подчинена на Христос. Исаия 9 глава 7 стих говори за това, че веднага след като се казва роди се дете, син не се даде, и името му ще бъде и така нататък. И след това се казва и управлението му и мирът непрестанно ще се увеличават. Значи мирът там е отново политическа. Това не е само вътрешния мир в хората, това е мир по цялата земя. Управлението на Христос ще се увеличава. Така че ние сме длъжни да дадем библейски заветен анализ на това, което става в Украйна. И ако ние не дадем такъв библейски заветен анализ, то тогава ние нямаме какво да кажем и все едно казваме, че Библията няма отговори на всички въпроси пред хората. Значи тя е някаква ограничена книга, която не говори за целия живот, което означава, че Бог не е създател на целия живот. Така. Нека сега да погледнем към политическите кризи и да видим от библейска гледна точка какво причинява политическите кризи. Разбира се, всеки проблем, всяка война, всяка криза е причинена от греха на човека. Но това е твърде общо твърдение. Кое е конкретното нещо, което причинява политическите кризи? Две неща са, които причиняват политическите кризи. Едната е общия морал на населението. Общият морал на населението, който е противен на Божия закон. Разбира се, затова трябва да се проповядва благовестието и трябва хората да бъдат обръщани към Христос и да бъдат обръщани към Божия закон. Значи, когато говорим, че хората са неморални, ние трябва да имаме някаква съвсем конкретна основа, съвсем конкретна база, на която да погледнем и да кажем, ето това е причината за тия неща. Това е причината, заради която хората са. Това е което прави хората неморални, тяхното непокорство на Божия закон. Грехът е
неспазване на закона. Грехът е нарушение на закона. От друга страна обаче, ние трябва да сме наясно, че също и структурата на политическата власт е това, което нарушава политическия закон. Библейския закон има не само правила за това как отделният човек трябва да се държи, има правила и за това как държавната власт трябва да бъде организирана и за това какви са ограниченията за държавната власт. Ние като християни понякога твърде много наблягаме на това, че трябва да се покоряваме на властите, без да обръщаме внимание на това, че властите трябва да се покоряват на Бога от своя гледна точка, от своята си позиция. И ако властите трябва да се покоряват на Бога и те са също под Бога, то тогава нашето задължение да говорим към индивидите нашето задължение да говорим към властта да се покорява на Бога и да има такава структура на властта, която е библейска, е също толкова голямо, колкото и нашето задължение да говорим към отделните хора и да искаме от тях те да се покоряват на Бога. Така че тези двете неща, които са в нарушение на Божия закон, водят винаги до политически кризи. Ако нарушаваш Божия закон в икономическата му част, ще бъдеш в икономическа криза. Ако нарушаваш Божия закон в политическата му част, ще бъдеш в политическа криза. Ако го нарушаваш в моралната му част, ще бъдеш в морална криза и така нататък. Политическите кризи са резултат от това, че и хората, които са управлявани, и хората, които управляват, нарушават Божия закон в дадени точки. Така. Сега, какъв е политическия проблем на Украйна? Значи има много по-голям проблем в Украйна, както навсякъде другаде, и в България и така нататък. Този е морален проблем. Това е, че хората не са покорни на Бога, не спазват Божия закон и не вярват, разбира се, защото всяко непокорство идва от неверие. Но в Украйна има конкретен политически проблем, който е общ за повечето страни в Източна Европа, където имаме такива политически кризи. Този политически проблем в Украйна е описан в Библията в Първо царе 8 глава, където хората се събират в Израел, идват при пророк Самуил и искат от него той да им назначи цар. Сега, преди това Бог беше постановил политическата организация на Израел и тая политическа организация беше децентрализирана. Тя беше на племена, на семейства вътре в племената. Нямаше царе, имаше някакви военни ръководители по време на война на племената, но нямаше по никакъв начин централизирана власт, която да облага с данъци хората, която да съсредоточава в себе си икономически ресурс, военен ресурс, социален ресурс и така нататък. Но в даден момент хората очевидно бяха доста мързеливи, не искаха да спазват Божия закон и като виждаха всичките проблеми около себе се, решиха, че единственото решение на нещата е да има един цар, който централизирано ще ги управлява и ще ги защитава, и ще ги управлява, и ще ги контролира и така нататък. Самуил, разбира се, като пророк, който слушаше Бога, беше против това, но Бог му каза съвсем ясно. Това е важен момент. Бог му каза съвсем ясно. Те искат цар, защото отхвърлиха мене да не им бъда цар. И наистина, това е системата на Сатана. Политическата система на Сатана винаги е централизирана власт. Царството на Сатана бива управлявано по този начин, като централизирана власт и съответно неговата политическа система бива управлявана по същия начин. Следователно, политическото решение, което църквата трябва да проповядва за Украйна, а и за България и за много други места, е децентрализация, както е в Божия закон. Връщане към Божия закон, връщане към това, което Божия закон говори за организацията на обществото. Тя трябва да е местна, тя трябва да е себевладение и самоуправление. Преди около 150 години британският политик Лорд Актън казва едни думи, които стават много популярни. Те не са съвсем верни, не са съвсем точни, но все пак можем да ги използваме като някаква основа и те са, че властта развращава, абсолютната власт развращава абсолютно. Така. Думите не са толкова точни, защото развратеният човек ще бъде развратен и с власт и без власт. Този, който е изкупен, ще бъде изкупен и с власт и без власт. Истината обаче е, че властта привлича развратените хора. Властта привлича корумпираните хора. Когато съсредоточиш ресурс, особено икономически и властови ресурс на едно място, хората, които са корумпирани, които са извратени в сърцата си, искат да го вземат този ресурс. Когато съсредоточиш ресурс на едно място, то е като банка, като каса, в която има много пари, естествено крадците ще искат да се съсредоточат върху това как можем да измъкнем тези пари от тая банка, как можем да ги измъкнем от тая каса. Така.
А когато имаш абсолютна власт някъде, то тя привлича абсолютно развратените. И затова, когато в една нация властта се централизира в една централна точка, било то в София или Киев или Москва или Брюксел, то тогава само хората с най-извратени сърца ще искат да отидат там и да я вземат тая власт. Ще искат да се домогват до тая власт, защото това е лесен начин те да се домогват до някакви ресурси без да работят. Така. И това е ситуацията в Украйна, това е ситуацията в България и на други места. Политическите кризи в тези страни ще продължават, докато властта не бъде децентрализирана и слезе до най-ниското ниво. Защото Божия принцип е себевладение и самоуправление, децентрализация на местно ниво, където властта ще е по-скоро служител, отколкото господар, тъй като няма да има такъв огромен ресурс, с който тя да разполага, за да може да контролира живота на хората. Това е, което църквата трябва да проповядва в тази ситуация. Това е законна тема на благовестието и тя трябва да бъде проповядвана, тъй като в Стария Завет виждаме, че тя вече беше проповядвана от Самуил на народа на Израел и виждаме, че цялата история на Израел след това води до там, че дори да имаха един или двама праведни царе, мнозинството от техните царе, от тези, които държаха в ръцете си този властови ресурс, в крайна сметка се обърнаха против Бога и Израел беше унищожен, защото царете им бяха тия, които ги водеха да се покланят на идолите в крайна сметка. Така. Това е, което Библията трябва да проповядва. Библията има решение на всички въпроси, има решение на този въпрос и това, което е нужно като църква е на този въпрос ние да говорим за това, което става в Украйна, да говорим против централизацията на политическата власт, против това проявление на царството на Сатана в политическия живот и в Украйна, и в България и да го проповядваме. Защото това е истинското евангелизиране в крайна сметка и истинското евангелизиране е да говорим да представяме пред хората справедливостта на Божия закон. Както Второзакона и 4 глава 6 до 8 стих казва, това е мъдростта ви и това е благоразумието ви в очите на всички племена, които като видят ще кажат, велик народ е той, който има такъв Бог с такива справедливи постановления и съдби. Благодаря ви.